Притиснат ли е бизнесът до стената? Какви мерки трябва да бъдат набелязани от държавата? Какви са очакванията от бюджет 2023? Темата коментираме сега с Щерьо Ножаров, икономически съветник на Българската стопанска камара. Добро утро! Добро утро! Предишният ни разговор беше с фокус енергийната криза. Как бизнесът се справя с тази енергийна криза? И виждаме и икономическа криза, криза след криза. Ами, в последните дни излязаха две официални макроикономически прогнози, които засягат и тази и следващата година. Българска народна банка актуализира своята макроикономическа прогноза следващата година за нулев икономически растеж 0,1%. А вчера Министерството на финансите и съответно служебният министър на финансите дава следващата година около 1,5%. Тоест и двете прогнози, въпреки така малкото разминаване с около процент, показват, че следващата година икономическия растеж ще бъде много нисък, което резултира спрямо дейността на бизнеса. Тоест това показва какъв ще е ефектът от работата на бизнеса. Къде са проблемите? В макроикономическата прогноза на БНБ ясно е посочено, че основният проблем е липсата на инвестиции от страна на фирмите. Това се вижда от статистиката. Още от 2020 година имаме нулеви инвестиции. Те съответно стават отрицателни през 2021 и 2022 година. Казвам на разбираем език за нашите масови зрители, т.е. фирмите нямат средства да реинвестират в дейността, да подминат амортизирано оборудване, да закупат ново оборудване, патенти, лицензии и други софтуери и така нататък, които обезпечават дейността им. Най-вече заради високите цени, както на суровини, на производствени фактори, енергийни, постоянно повишаващите се заплати. Тук не коментираме само минималната единствено. Тя няма да се променя, казаха, че ще остане такава каквато е 710. Това е друга тема, нали, която аз мога да я коментирам, но след като засягате, от друга страна не бягам от коментара, вчерашните данни, които бяха представени от Министерството на финансите за следващата година, наистина показват за минималната работна заплата същото ниво, но показват увеличение на заплатите в публичния сектор, без посочване на някакви реформи, т.е. подобрение на качеството на публичните услуги. Общо увеличение 9%, в някои ведомства 42% публични. Увеличение на средната заплата също е заложено в бюджета, така че ние въобще не говорим за замразяване на доходите, напротив. А минималната работна заплата е просто един репер, стимул, хората, които са на минималната работна заплата, които са около 20%, като от тях може би само 7-8% получават чиста минимална работна заплата без добавки. Та за тези 7-8%, които получават чиста минимална работна заплата без добавки, да имат стимул да повишат своите квалификации, своето образование, да се интегрират в навлизащата дигитална икономика, да получават повече средства. Как може да се случи всичко това? Казвате, че бизнесът няма как да се развива, трябват му средства, за да може да подобри работата си и да се чувства по-добре. Как може да стане това? Има ли как държавата да помогне? Разбира се, много са вариантите. Служебният кабинет беше създал, може би, около 8 работни групи с участието на социалните партньори, синдикати, бизнес и академична общност, дори има представители. Тези 7-8 работни групи, и имам наблюдение върху някои от тях по линия на БСК, произведаха резултати, съответно предложения, които тепърво очакваме да минат и през парламент и през съответно всичките институции, така че да бъдат оформени като нормативни актове. Те са насочени както в подобряване на сигурността на енергийните доставки, така и към подобряване на възможностите за инвестиции, не само привличане на преки чуждестранни инвестиции, но и вътрешните инвестиции. Какво означава това? Повече компенсации ли иска бизнеса от държавата? Облегчаване на бизнес средата и така нататък. Бизнесът иска да бъде поставен в конкурентна среда, съобразно неговите конкуренти от останалите държави членки на ЕС и на Балканите. Ако говорим за енергийни цени, предишното ви интервю беше с енергиен експерт, но не знам доколко той посочи някакви цифри, но например цената на енергията на спот пазара в
Испания и в Португалия с около 60% по-ниска от тази в България. Тоест българските фирми купуват ток на спот пазара 60% над испанските и португалските фирми. Това, разбира се, си има своите особености. Лошо конструиран пазар, на който повечето фирми, т.е. български 70% са на ден напред, т.е. на спот пазара, докато в чужбина обратното. Липса на достатъчно диверсификация, в последните години се заговори за диверсификация. Липса на достатъчно енергийни мощности за собствено потребление на фирмите. Те първа, всъщност от 4-5 години, административните процедури се облекчават в тази насока. Но вие питате какви мерки биха могли да се предприемат. Да, и не ми отговорихте. Компенсации искате ли, защото на предишното управление искахте компенсации, средства от държавата, именно за енергийната сфера? Този въпрос, нали, доста изкривено се представя в публичното пространство. Всъщност подкрепата, която идва, тя не е от бюджета, тя е от фонда сигурност на енергийната система. Но пак е от държавата. Не е точно от държавата. Става дума за свръхпечалби на енергийните дружества, които не са били налични при нормална волатилност на пазара, т.е. нормална ситуация на пазара. Тези свръхпечалби на енергийните дружества са генерирани на линия на това, че държавата не си е свършила работата, т.е. не е осигурила достатъчно диверсификация, не е конструирала енергиен пазар, който да позволява фирмите да имат дългосрочни договори и така нататък. Така че тук става дума сега в момента, например, за разширяване на базата на фонд сигурност на енергийната система, като вътре се включат вносители на енергия, освен производителите и така нататък. Липсата на всъщност към момента на достатъчно подкрепа пък за енергийните дружества да изгладат косвените си разходи, които са свързани с емисии, въглеродни емисии, т.е. емисионни квоти и така нататък. Тук влизат над 30 мерки в тази насока, които са конкретно изброени. Да, господин Ножаров, финален въпрос. Какво ще се случи с бизнеса и какви са неговите притеснения, ако нямаме редовно правителство, парламентът се разпусне и отново отидем на избори и сме в служебен кабинет? С предишния ви гост вие коментирахте, че дори всички държави членки Европейския съюз към момента има проект на регламент за успокоение на енергийните цени. Разбира се, че български бизнес като част от Европейския съюз също е притеснен. Ако нямаме редовно правителство, ние няма как да получим подкрепата, тъй като тя минава най-вече нормативно. Тоест, през едно работещо Народно събрание, промени на закони, кой трябва да приеме, например, енергийната стратегия, която липсва. Отново тя трябва да мине през парламента, както и редица други документи, т.е. без работещ парламент, в какъвто и да е състав, с какъвто и да е председател, бизнеса не се интересува от конкретиката, но очаква работещ парламент, който наистина да обсъди тези въпроси. Добре, благодаря ви много за този разговор. Всички търсят решение.